Здравейте, продължаваме с годишния преговор за 5 клас, 10-та задача. Произведението 4,396 хилядни по 0,1 е. Имаме предложени отговори, само че не можем да почнем едно по едно да ги елиминираме. Всъщност може. Гледаме, че и двата множители след запетаята имат тук първият 3 броя знака, втория един. Общо 4 знака трябва да имаме след запетаята. След запетаята 4 знака има само в А подточката са 2, дори да добавим 0. Така на В пък изобщо запетая няма, на Х има само един знак. Но ние да си го направим както си се прави умножението. Умножаваме числата без да гледаме запетаята в началото, т.е. 4396 по 0,1. Това означава 4396 по 1. Умножението по 1 си е същото 4396 и сега трябва да съобразим с знаците вече. От първото 3 знака, от второто 1 знак, значи след запетаята трябва да има 4 знака. Къде да я поставим, че да има 4 знака? Ако сложим по средата има 2 знака. Пред тройката 3, пред четворката стават 1, 2, 3, 4 знака. И една 0 слагаме отпред, 0,4396 10 хилядни А подточка.